Съгласно една заповед на кмета на община Пловдив, трябва да се направи обследване и проверка с оглед на всички елементи на транспортната инфраструктура, които биха били потенциално опасни за гражданите, за тяхното здраве и за материалната база, за превозни средства. Така че районните администрации със свои специалисти трябва да направят тези огледи на подлези, надлези, тунели, мостове и при констатирани нередности да могат да се вземат своевременно мерки, за да не се случат нещата, които станаха, тези инциденти с трагични последици на магистрала Хемус. Бих визирал последния случай на тунела Ечемишка. Значи целта е превентивно, ако се констатира такова нещо, да се изготвят доклади, за да се информира, бих казал, ръководството на общината, да се заделят средства и да се вземат мерки за отстраняване и за финансиране на тези ремонтни дейности. В случая за тези два обекта, тунела и подлеза при площата на Гладстон, тъй като няма възможност за директен оглед, те са достатъчно високи, се налага да се използва специализирана техника, с която да могат да се качат догоре и да се огледат носещите елементи на металните конструкции, с което да се даде реална преценка на състоянието, а не да се свърши работата формално. Едновременно с това, тъй като от 1995 година не е правен ремонт на тунела специално, сме предвидили и да се извърши контролно натоварване на част от носещите елементи, анкери, които държат конструкцията на осветителната уредба, която потенциално е най-опасна. По същия начин ще бъдат направени и контролни изпитания, натоварвания и на контактната тролейбусна мрежа, която не работи, но си виси и е потенциално опасна. Тази проверка ще покаже дали има загниване на тези анкери и дали биха били потенциално опасни. От 95-та не сте ги проверили? Ремонт не е правен от 95-та година не е правен ремонт, не е правено обследване, единствено е поддържана осветителната уредба с оглед изисквания, за осветеност при движение на МПС. Кога за последен път е правен преглед на осветителните тела? Сега не мога да ви кажа, тук е представител, сме извикали и на ОКТ, за да може да присъства, тъй като те, бих казал, като общинска фирма, която отговаря конкретно за тези дейности, може да даде най-добра информация какво е състоянието на осветителната уредба. Нашата задача тук е не толкова да видим работят или не работят лампите в тунела, а сигурността на конструкцията, която държи тази метална система, на която е окачена осветителната уредба. От години се знае, че има течове в тунела. Това опасно ли е? Като специалисти, каква ви е позиция? В този тунел специално целта на реконструкцията 1995 година беше именно това, да се премахнат тези течове. Беше направена една хидроизолационна мембрана, покрита с торкрет бетон, която отвеждаше тези води от свода на моста в основите. По този начин виждате, че няма вече тези ледени висулки, които се образуваха тогава, които падаха и създаваха проблеми за МПС-цата. За 22 години тази система не се е износила, няма нужда от поправка? Няма визуално пробив в тази система, значи работи добре. Проблема е единствено, че там, където преминава анкера през системата, ние не можем визуално да определим има ли наличие на вода, която би компрометирала в тази си част анкера и би го отслабила с потенциална опасност да се скъса. И за това в момента ще направим и тези контролни натоварвания. Не на цялата система, защото струва много скъпо, но ще направим едно 10%, бих казал, от тези анкери ще ги изпитаме. Може ли да опишете как точно ще изпълните това натоварване практически? Практически това се изпълнява с окачване на тежести. Изискванията са 50% от предвидения товар, който носи тази конструкция, да бъде натоварена. Тоест, ако 100 кг
е конструкцията и е предвиден този анкер да носи 100 кг, с тежест от 50 кг, ние натоварваме допълнително конструкцията, за да видим дали ще издържи. Ще слагате тежести на лампите, така ли да го кажем? Ами на анкерите по-скоро. На анкери. На лампите, не, а на анкерите, които държат конструкцията, за да се види този анкер дали няма да подеде, дали не е скъсан, дали няма да тръгне надолу. Колко време ще стоят тежестите? Контролният период за обследване какъв е? 2-3 минути, не повече. А то не е часове, да речем. Не часове. То при самото натоварване, когато се пусне тежестта, той, ако е скъсан, поддава веднага и видимо се констатира, нали, А колко че време? този анкер е компрометиран. Да, колко време ще обследвате тунела? Тунела, значи създадени са два екипа. Единият екип ще върви и ще правят оглед на конструкцията, а с втория екип след него ще се правят тези контролни натоварвания. И Колко дълго? часа? Ами, предвидели сме го в рамките от 10 до 16 часа с оглед, нали, в пиковите часове, да не сме тук и да не създаваме проблеми на гражданите, за да могат да си отидат на работа нормално и да се приберат вкъщи също. А движението за това време до 16 часа как се осъществява през тунела? Движението, значи направили сме 7 схеми за организация на движението, за временна организация на движението. Виждате, че става без прекъсване на движението и като се отклоняват и се движат моторните превозни средства в една от лентите. Сега са по две ленти, значи ние взимаме по една от лентите, а те продължават да се движат в една, която е свободна. Разбира се, ограничението е 30 км, то си е 30 и по принцип, нали? Но трябва да се внимава. Едновременно ли се работи и в подлеза на почтата? Не. А кога започвате там? Значи предвидили сме в тези 2 дни, днеска и утре, ако не могат да свършат, евентуално и в петък, тъй като нашия срок за доклад, за изготвяне на доклад е до 17. Тоест днес тунела, утре почтата. Така сме предвидели, днес да е тунела, утре да е почтата. Ако нещо се случи, нали, изисква по-дълго време, евентуално ще продължим и в петък на 17. Ако се открият някакви повреди в конструкцията, има ли заделени пари, от какъв фонд са те? Това не мога. Нашата задача е да направим доклад и да информираме съответно кмета и ресорните заместни кметове за проблемите, което ще доведе до, бих казал, вече по-обстойна експертиза, която да подлежи на оценяване и да се преценят пари. Сега само правиме констативна оценка. И да се представите. На база оглед. Да. Инженер Тошо Пашов, заместник кмет на район Централен. Много ви благодаря. Строителство.